Времето в началото на декември ще е динамично, като през тази седмица ни очакват температури около нулата. Това заяви за телевизия Европа синоптикът Петър Янков. По думите му, минималните температури ще са в интервал от минус 3 до 1-2 градуса. След вторник ще има валежи от дъжд и сняг, предимно в западните райони. Във вторник през нощта тези, които ще пътуват, ще трябва да внимават, тъй като ще има условия от поледици и дъждът през следващите дни ще премине в сняг. Сряда студеният въздух ще обхване нашата страна и валежите ще бъдат предимно сняг. Бързо ще отминат тези валежи още в четвъртък, така че ще има едно временно стабилизиране на въздушната маса над нашата страна в четвъртък и в петък. В събота и неделя ни очакват дъждове, които се дължат на студен гръцки циклон, преминаващ през нашата страна. Паралелно с него ще нахлуе и хладен въздух от северозапад. При тази комбинация валежите ще бъдат малко по-продължителни и ще свършат някъде около 9. Значи 9-10 вече ще отминават на изток, но ще бъдат интензивни, особено в Рило-Родопския масив, така че студентския празник ще бъде с много сняг и едно сериозно натрупване на снежната покривка в западна и южна България. В края на седмицата в планините ще натрупа около 30 см снежна покривка, съобщава още Петър Янков. Според него тази година можем да очакваме и сняг на Коледа.